Здравейте! Казвам си Делка Перущица съм и от няколко месеца Бог ме ангажира и Бог ми говори, но до сега нямах смелост. Моля се Бог да дава благодат и мъдрост как да говорим, какво да правим. Защото Бог ме ангажира и ме води да насърчавам хората, да правя видеа, но няма да са дълги, за да не отекчаваме хората. Може би ще са по 15-20 минути, не знам, ще видим как ще станат нещата. Вярвам, че Бог ще ни води. Аз ще правя видеа, а презвитер Салчо Марчев ще ги качи. Така, искам да чета два стиха, по-точно от Марк 13 глава, 27-28 стих. А научете притчата от смоковницата. Когато клоните й вече омекват и развият листа, знайте, че е близо лятото. Също така и вие, когато видите, че става това, да знаете, че той е близо при вратата. Това говори за идването на Исус, а знаем, че смоковницата е Израел. Понеже от може би година или 2 години слушам еврейски новини, слушам еврейски неща, празниците, изследвам всичко. Понеже те ги качват на руски и аз руски знам. И за това имам голяма информация какво става в Израел. Всеки ден, когато качват новините, аз първи ги научавам. Но имах желание някой да качи тези новини по български. Не, че аз не можех да го правя, аз не знаех как да го правя. Не знаех как да качвам по-точно. Но слава на Бога, че Бог употребява хора, защото Бог си има точните хора, които Бог употребява и използват за това време. И за това всичко това, което даже аз ги споделям на моята страница на Фейсбук, можете да влезнете и да проверите и да видите за какво става дума, но понеже ми е малко за първи път и така обърквам се, но вярвам, че ще станат още по-хубави видеята за напред. Но понеже знаем, че смоковницата е Израел, а всичко каквото става в Израел, това засяга идването на Исус. Защото часовникът е Израел. Затова, братя и сестри, Господ ми е свидетел, че милея за всички, обичам всички. Искам всеки един да бъде подготвен за грабването. А той е много близо. Много, много близо. Даже в момента приготвят мирен договор. А знаете, че в Словото казва, когато казва мир и безопасност, точно тогава ще ги постигне най-голямата пагуба. Даже аз си записах неща, за да не ги забравя. В Първо Солунци, 5 глава, 3 стих. Нека проверим. Аз сега ще отворя там, защото е хубаво да се чете Словото. Така, ще намерим, за да може с ясност и точност да се чете, за да знаем в какво време живеем. Защото